Здравей! Знаеш ли, че след 40-те вече не е нужно да гладуваш, да броиш калории, да се измъчваш с диети, за да започнеш да сваляш килограми. И през следващите няколко минути ще ти покажа именно как можеш да намалиш вечерния си глад, да върнеш контрол над апетита си, да започнеш да се чувстваш много по-лека и енергична. И обещавам, без тежки диети, без забрани и без изтощителни тренировки. И ако останеш с мен до края, ще разбереш защо повечето жени над 40 никога не успяват трайно да отслабнат, дори когато имат огромното желание. Защото истината е, че след 40 тялото ти е доста по-различно. Хормоните се променят, метаболизмът се забавя, а съня става по-лек. Вечерният глад става все по-силен от всякога. И дори диетите, които не са работили, които преди са работили за теб, вече не помагат. Но ето какво никой не ти казва. Че проблемът не е в храната и проблемът не е в теб, че нямаш воля. Проблемът е автоматичният вечерен модел, който се включва след стрес, след умора, след емоционално напрежение, така наречения емоционален глад. И в следващите няколко секунди аз ще споделя с теб каква е тайната, благодарение на която започнах да прекъсвам този модел, без да се боря с себе си всеки ден. Защото и аз самата бях точно като теб. Здравей! Забравих да се представя, аз съм Добринка. И преди години стигнах до момент, в който буквално не се познавах вече. След 40-те започнах да качвам килограми, малко по малко, нямах вече толкова енергия, не се чувствах добре в дрехите си, да не говорим за COVID, какво се случи там. Буквално избягвах огледалото. През деня се опитвах някак да се контролирам, но вечер всичко се разпадаше след стрес, умора, сладко, знаеш какво е, и вина. И започвах отново всеки понеделник. Опитах какво ли не, и диети, гладуване, броене на калории, сумати програми, апликации. Някои от диетите буквално ми докараха гастрит и стомашни проблеми. И колкото повече се лишавах, толкова по-зле се чувствах. Но при мен дори беше още по-тежка ситуацията, защото аз преживях доста сериозна автокатастрофа, след което трябваше да лежа практически 3 месеца почти на легло и мускулите ми буквално бяха изчезнали, отслабнали, нямах никакви сили, нямах нито желание, нито възможност да правя спорт. И затова дори скачването по стълби и ходенето до физиотерапията ми беше трудно. Буквално психически се сринах и започнах да ставам все по-пристрастена към сладко, към вредни храни и колкото повече страх изпитвах, че няма да мога да се възстановя напълно, толкова повече тялото ми търсеше вредни храни и захар. А най-болезненото беше и друго, че хората около мене буквално са се примирили. Мои приятелки ми казваха: ти какво очакваш след 40? Така, не можеш да очакваш да си същата като на 20, просто приеми тялото си, виж всички така изглеждаме. Но за мен това не беше нещо нормално. И затова започнах да търся истинската причина. Започнах да прерових буквално целия интернет, започнах да чета за връзката между стреса, нервната система, съня, подсъзнателните модели, за емоционалния глад. И тогава осъзнах нещо, което промени всичко. Че проблема никога не е бил в липсата на моята воля, а проблема е, че се повтаря един автоматичен модел. Нали? Стрес, сладко, временно се успокояваш, после вина и после пак. И ако не прекъснеш този модел, всяка диета е временна. И точно тогава намерих тази комбинация, по-скоро аз се създадох, от нощни хипносесии, които от една страна успокояват нервната система, пълноценно хранене, без лишения, но с нискокалорийни, енергийни храни, някои от които био. И точно тогава ми хрумна идеята за Хипнобуст. Авторската 20-дневна програма за намаляване на апетита и премахване на излишък от килограми. И преди да кажеш хипнозата не е ли много опасна, искам да ти обясня, че това не е сценична хипноза или с човек от среща, който може да те контролира. Ти не можеш да направиш нищо против волята си. Можеш дори предварително да прегледаш записа на видеото, за да си сигурна какво точно има в него. Това са вид медитации,
аудиоритуали за пренастройване на мисловните модели, за успокояване. Ти чуваш всичко и оставаш в контрол. Можеш да го спреш по всяко едно време, но целта на тези хипнози е първо да успокоиш нервната система и второ да прекъснеш този импулс към храната. И точно тук буста е различен, защото повечето програми работят с причината, докато тук работим повече с емоциите. И какво съдържа Хипнобуст? Има пълноценни менюта, специално направени за теб, кое да замениш, каква храна, с кое. Съответно има няколко ритуала, има хипноза и освен това има специални кодове, които ти помагат да прекъснеш този комплекс. Тоест без глад, без забрани, без изтощителни тренировки и най-хубавото ти тялото ти започва да избира само автоматично какво и как му се яде. Това се случи и при мен. Най-напред спряха да ме влекат мазни и преработени храни. Ако преди умирах за свински ребърца, сега практически не ми се яде никакво свинско. Свалих 10 килограма, върнах си енергията, започнах да се движа, да се чувствам добре в кожата си, да се гледам с удоволствие в огледалото, да обличам най-любимите си дрехи и имам толкова много енергия, че ходя на йога, пилати, танци и какво ли още не. И затова искам да помогна и на други жени като мен да се чувстват така. Представи си какво е сутрин да се чудиш без тежест, без вина, без съзнанието пак се провалих, без тази вътрешна битка. Представи си отново да облечеш любимите си дрехи, дори от 30 годишна, и да се чувстваш добре в тялото си. И това може да стане без никакъв стрес, без насилие над тялото ти, практически веднага още от днес. Затова вземи Хипнобуст. Той включва хипносесия, вечерен код за контрол, пълноценни менюта, например как да замениш белия хляб с пълнозърнест и какви комбинации ще ти помогнат да изгубиш килограми, какви храни действат енергийно и всичко това е с 21-дневна гаранция. Просто попълни данните си, започни промяната си още тази вечер, защото нищо не губиш. Ако не ти хареса, винаги ще ти върнем парите. И на теб ти трябва система, която да работи с тялото ти, а не срещу него. Не ти трябва още една диета. Позволи си този разкош и се почувства отново като на 20 и на 30.